Това е първата седмица, в която децата се завърнаха отново на училище след продължителна почивка. Съвсем скоро ги очаква и нова 5-дневна междусрочна ваканция. Как дългите ваканции се отразяват върху учениците и трябва ли през това време да им се дават домашни работи? За това ще говорим с педагога и психолог Елена Терзийска. Здравейте! Здравейте за много години на всички зрители! Много късмет и успехи всички да имаме. Какви са, по ваши наблюдения, най-често проблемите, които срещат децата по отношение на адаптацията към учебния процес след продължително отсъствие? Адаптация по принцип означава приспособяване към определена среда, към променящи се обстоятелства. И децата наистина са много адаптивни. Ние им казваме, че са гъвкави и всичко възприемат лесно и леко. Но трябва от нас като родители и учители да има жокери, с които те да приемат този процес по-лесно. Някои деца много лесно се приспособяват, независимо дали ваканцията е дълга и кратка, а други по-трудно. Много интересно, аз днес попитах децата в моята академия и моите дъщери. Някои деца смятат, че тази ваканция беше дълга, а други смятат, че тя беше кратка. Тоест, зависи от самото възприятие на детенцето. По-малките деца казват, о, много дълго ваканция, да. Нали? А по-големите, о, докато си напиша домашните и всичко вече свърши. Но адаптацията се случва с наша помощ. И колкото и на някои родители, да не им се иска, отговорността е 50-50. Тоест и учителите са отговорни за това, и родителите са отговорни. Какво може да се направи? Да, родители и учители? Помогнем, точно така. Може да помогнем с много неща. На първо място, самата ваканция, късното ставане, късното лягане. Децата много лесно свикват с тази свободия, която ние като родители им позволяваме. И затова 2-3 дни преди да се върнат децата на училище, може да започнем постепенно с по-малките, да започнем с писане и четене. Но не е... Хайде сега ти седни тук да четем, трябва да пишем, трябва да четем, трябва да напишем домашната. А под формата на игра, с радост, без насилие. Например, ние вкъщи имаме едни буркани, в които пишем какво интересно ни се е случило през деня. Може детето да разказва как е прекарал при баба и дядо или при братовчедите си. Тоест да го подготвим постепенно за това, че то отива на училище. Имаше много подаръци по Коледа. Част от тези подаръци съвсем спокойно могат да бъдат ученически пособия или нещо, което детето харесва. Гумички, фломастри, има вече най-различни неща, които са толкова бляскави и толкова привлекателни. И по този начин да пристъпим към ученето много по-леко. Много е важно през ваканцията да излизат децата на чист въздух. Много е важно, защото самия мозък по този начин се захранва с кислород. Иначе просто закърнява. Защото наистина много стресиращо за тях от абсолютно пълна свободия, активно възприятие на околната среда към училище, пълна концентрация и пълен фокус. Казахте обаче и е факт, че през ваканциите се дават и домашни работи. Да. Какво количество обаче трябва да бъдат те? Ами това зависи от много от самия учител и вашите гости преди много бяха интересни. Математическа гимназия. Ние не можем да променим характера на учителя, личността му. Можем да учим децата просто по-леко и по-лесно да приемат това. Защото всеки учител има различна цел, всяка паралелка има различен профил и в зависимост от това се дават и тези домашни. Тоест, така или иначе, децата ще е нужно да се научат на тази социална адаптивност. Тоест, те ще имат различни по характер колеги, шефове. И точно това ние се учим в училище. Приемам този учител, тази учителка, такъв какъвто е, и че той има нужда тези домашни да ги дава и ние имаме нужда. Тоест, ти трябва да ги напишеш тези домашни. И ролята на родителя е да разпредели правилно времето. Има някои деца, които в последния ден пишат домашни. Правилно ли е това? И това ги стресира. И пак то пак няма правилно и неправилно. Зависи много от самото дете. Ако той е свикнал под стрес такъв да... Тоест, стреса не му пречи, а го мотивира, активира го все повече, няма проблем. Но ако детето това го стресира и то започва да плаче или започва да го боли корема, което също е напълно нормално, ние трябва да разпределим тези задачи, добре да не е през цялата ваканция, но последните 2-3 дни детето да започне
постепенно да пише домашните и да се адаптира. Защото голяма част, особено от децата, които са по-мъничките, под 10-12 годишна възраст, тях изпитват огромни здравословни проблеми първите дни в училище. Боли ги глава, започват да бъдат агресивни, плачат. И това е точно реакцията на мозъка и на нашето психическо състояние върху тялото ни. Нервни са, дори започват да стават през нощта, да имат, да активират страхове. Само защото те не са, тялото им и ума им не е подготвено за училище. А означава ли даването на повече домашни, съответно решаването на повече задачи, четенето на книги и така нататък през ваканциите, че учениците постигат по-висок успех? Има ли такава зависимост? Повечето домашни дали са равни на по-висок успех? В училище. Да, в училище. И предишните ви гости, те казаха, че всъщност знанията в училище не винаги са достатъчни за това, което искаш да постигнеш. И пак тук е родителската ръка и учителската подкрепа. Да намерим кое в детето е интересно. В кое е неговия талант. Има всъщност 8 типа интелигентност и много видове учене. И много видове памет. Ако ти много по-лесно ти е да четеш и да преписваш, т.е. това е визуалната памет, родители и учителя трябва да те подпомогнат за това нещо и ти така да учиш по-лесно. Ако ти по-лесно учиш през слуха, хубаво е уроците да ти бъдат пускани на диск, нали, няма значение, на медия, на телевизор, и ти просто да слушаш. Така че децата са абсолютно наша отговорност в дългосрочен план. Те не са ваканцията и първи, втори клас. Постепенното развиване на възприятията на детето, на ума на детето е много важно. Мисля, че това е наистина един много стойностен финал на нашия разговор.